Здравейте, аз съм Остър БГ и днес с мен е Ема. Здрастичка! Както виждате, ние сме с гъщеризони, обаче моя Дънкин не е. И двата са Дънкин, но моят е по-различен от нейния. Да. Така. Днес какво ще правим? Ще се лакираме. Какво друго? Тъй като намерихме други, ще ползваме бабешки лакове. И третия е моя, който... Да, и той е бабешки, бабешки. Така, защото в това видео също ще ползваме и клечка за уши. За уши ли са? Да, за уши и така. За зъби. Много се будем с тях в ушите. Баба ми няма клечки за уши и затова слага отгоре памук, но това не е важно. Така ли? Да. Доста интересно. И сега ще пръста ще слагаме завъртулки и тях се слага. Лакирахме си, аз се лакирах една тъпа ръка. Ръцете не са тъпи. Вижте ми лаковете. Това са два, между другото. Вие ги виждате като един. Обаче и аз ги виждам като един. Виж. Казах ти, че са еднакви. Добре, не си чакай и аз да седна някъде. Столче, нещо. Ей тъй, ще седна тук. Тук много. Аз първо седях тук. Чакай, ще се взема стол нещо. Като много гочено така. Спри! Що? Що така? Защото е дразня ли? Да, дразня. Още не сухме стола. Стига да Сядай на тази. Да. Чакай. Добре. Ей така. Ей! Не забавяш тя така. Аз ще си тръгна. И стига. Добре. Така, лакирате с всякакъв вид лак, няма значение. След това взимате клечката. След това взимате клечката за уши. За уши! Пак се обърка, видя ли? И по нокът. Чакай. Сега ще го направя, ще ви покажа после. То нищо не става. О, чакай от тази острата страна. Но той дете са от... Да. Не става. Трябва да е на такъв... тя си... на неизсъхнал лак. Го направете за въртулки. Мулки. Да, мулки за въртулки. Той се осветваше, бе. О, вярно, то не е. Да, чакай, сега ще светна. Що? И така. И така, това не стана с лака, затова ще правим нещо друго. Дърга. Какво ще правим? Моно ревю. Добре, Моно ревю 2016 година ще се мачли. Така, първо... Ще се върнем след малко, когато се преоблегчем. Чакайте, сам чакай. Момент. Първо тя ще бъде и вие ще изберете коя от двете ще спечели моно. Защо? Защото така, това е състезание. Въпреки, че сме приятелки. Защото аз сега го реших по време на видеоклипа. Чао! Чао за сега. Да. За съжаление, нямаме дрехи при бабите си. И ще трябва да си кълчим с дрехите, с които сме сега. Да. Това го измислих аз. Бабите
Ема идват. Не, няма никой. Я отвори. Няма. Така. Изглежда много. Както и да е. Може да си сменяме тези... Гъщерезоните. Вече да? Ми да их и те ги сменяме. Така е, добро. Хайде. Сега ще приготвим нещата и ще започнем отново. Забравих да кажа, ще се видим след малко. Здравейте отново, сега тя е първа, наред. И после съм аз, така ще започнем дано да... Не започваме още от сега. Както Добре, по... дръпни се, бе, виждам. Ето. И тя започва. Ой. Добре. Да. Не сме Ще сменяме гъщерезоните, за да видите кои. Така, върнахме се отново. Сега е тя и нека да започваме. Добре, искам да се апелирате за мен, не за нея. Тя още си няма канал. Ще се направиш спокойно. В коментарите отдолу вие трябва да напишете за кого ще гласувате и който има повече гласове, аз ще измисля сега една награда и ще я дадем на победителя. А за второто място ще получи още по-малка награда, за да не бъдем разочаровани ние двете от и за мен. Все пак. Не, И за аз нея участвам в този видеоклип. За нея, не за мен. Отдолу в коментарите, както казах, напишете. Добре, това 100 пъти ли ще го повтарям? Ами да, айде, втори път. Да. Добре, така. Айде. Чао! Чао. Обичаме ви!